Те втора част тука. Да някъде прекъсна клипчето втора част. Абе, чете, ото си говорим по телефона, не Дискорд, бе. Не? Ти ми забиш ваучер, умник. Моча ми се, ама тука некои вудки ме изреде. Аз че гивам. Дали? Да. Накъси си? А дунята има 13 санти кур. Детска пишка. Детска. Цирко, ей! На трета, както толкова хърти обороти повече не може. Обрани на втора. Он добре, че ако сега му се не може първа да тури. Първа не, на втора трябва. Първа трета трябва. Не бе, ора. Я се чувствам толкова лар ще стана двойка дизел, значи. Бе, ти си овеква. Кой има пари кара? 140 коня. Тя имам пари, не, нищо я. Какво ще кажеш? Не, нищо я си. Монти! Стига с бабе, баба, геба, геба. Сега да не излезе от гората некоя пиджамачка. Некой вук! Да го клатим тук. Ема то сам коридор има някаква мечка. Може да има някоя мечка на гора, срещнем или някое ленче. Много вариант. Аз много път съм издавал сърдични. Да, има. Ние дни се качваме на... Некъде, не знам къде идеме. И се разчаваме на пато. Даже ни ска да се мръдне, сеща се, в първи момент ни ска да се мръдне, Да не спене къде си бил, да, кога свириме с клаксоната си виде. Аз да ли? Да. Степайте. Добре на това. Ще... Къде идеме? На това, на езура. Брекет. Не помни човек. Я не помня. Да извадим резервната пушка и да грилнем. Не пам се. Чакай да ме пиша тук. Така почнете посърди да ме вкарат в панделата. Аз съм толкова добър човек. Не. Те ме къде се качваме с... Не се саш. Не чудо. Каравана и така. Да ми кажем да не бие после. Момци, тук може да и натепам Кико и кикатерим с 80. Не, ще ударим Кико и ќе фръкнем изразките. Тук па некој е мучал. Мамка виде. Негой вук. Ще почнем вика да те вългазора мъчен. Петте минути. Я катерим на четвърта. А? Утре на работа след София. В София. Айде? Па да, утре след работа на София, нали? На курва! Айде! Айде! Те зайче! Дръж! Ива, дръж! Кой ще да ядем много зайче са? С ки се узеле? Ки се узеле, не, може да си изпрес. Къде умудили сте с зела, бе? С ориз. Да, много сухо става, бе. Да, много сухо става. Зела я не ядем. Ще продадеш? Ще продадеш? Тогава кур да ми ядеш. Я па това. Дойчин. На проститутка не ке доди. Дойчин, да тебе дойчин. Ей, бобка ти ще си изпросил въче. Я не са по тия работа. Вика Ванче. Той къде има вика на Курус Ванче. Тошко вика, за тебе Гошко. Утре ще ошпрам. Не се ебам. Смисъл кидаме на София, ма ще ошпрам. Его мерник. Не доброто.
Кой точно тук е Картер? Николет? Да, Никол. Николинка? Казанджия. Кога кобрата се би с Поветкин. Айде, набараме банято. С Поветкин. Набараме банято. На тие ме бама мамата. С Поветкин. Поветкин. Трети, втора част, 5 минути. Не, момчета затвори, е интересно. Ме забие ръката. Сега че възма. Ще беше, мамо, смарти съм. Да се живи здрави. Всички хора. Влезнете от Дискорд, бе. Утре на Борисовата градина. Ай. Поветкин. Аре бе, Поветкин. Подрипаме да опа. Опа, смачта. Кой Мартина ги ни степаш? Еба, Военен път. Това с дахвата го казва. Военен път уж. А когато китана по снего, коя година беше? Една година ма беше, 2020, 2020 така, 2023, 2022. Кога за Кена Сопел? Не, това беше отдавна. Не беше отдавна, това беше кога беха пожари тук на това. Помниш, на Борец? Да. Тогава ли си говориш? Абе, не знам бе, не съм бил. Да бе, А кога идваме Сопел? Бензин, нафта спря. Това. Бензино свърши. Кога идваме Марта? Кога сте свърши бензин, свърши и памо макета. Да бе, оно свърши, бабката звъне на Марта да ни взима бензин. Дигнах. Всичко до чушка, бе. А, момци, викам утре. Тук малко внимателно. Она там моите като войнишко каче. Сега тук да не излезе някой нощ на фейл, то кару. Да, в принцип да. Как е интересно. Затова съм оставил телефона тук. Вече на моя срат, Ще ми кажеш къде си крал пици на тук на това? А? Ще ми кажеш, че така си крал пици? То ние да на Бакара. На Буч? Не на Буч, на... Тук на това. На Калина? Нека какво беше? Да, също. Момци! Утре на София ще оправя. Макдоналдс. Айде, правя. Макдоналдски ми ядете. Абе, оди, клецни некое пиче, бега, простутка. После кяпнеш, пък и ти се доспи. Ай, може и така. Вук. Мачка. Ние обикаляме от 2 часа. Нали повече, бе? Там така казва, 2 часа и 17 минути. Горе на това на буквите, гойди и нещо. Чай, че тук е малко курка пак. Малко гадно чекало. Тук са гадни за Войто. На тук карали ли сте, бе? Да, бе. Да, малко са гадни за Войто. Даже джойката тук карал. Да, бе, даже джойката. Който около те поръча пица за 7 лъва и да плати доставка 7 лъва. Има такива. Ако много загрешил за ядение. И оно интересното, че от хотел поръчат. Ти заеби. Сметаш шугото по хотел. Я това го е бавя, моти. Принципно... Ето как ти много интересно за джойката. Че, но това не е за смех. Че, това не е за смех. Нищо они са затова там да те сопрат. Да. А е тъпана. Кой кара бигла, който е дигнал?
то като влезнал един завой отворил да дойде пишни се, аз лета се върху се по. Не го се осочинил. Иде беквам се поставили в шорчето. Ей, той ще бън завой. Тук му изпереш бетон. Това е на гуми. То с по-висока скорост и с гуми къде не сачи. Тави и такъв влазаш у мост, от тунел. Да. Буквално. Да ти пада батата, колко не затъваш. Трябва. Стига, баба, майка ти тема, бе! Оти бе, не ти пуща ръчичка. Да бъдеш ти глава да висиш като стопол, май ти буде. Ти не лой на тия тука, моите им се спеше, ама... Мене още ми се сподели. То ще имам и ще имам спим. Един снима вече втори клип. Не кегаме на проститутка. Не иска да води на проститутка. Не ми се говори, не ми се бе. И я не знам, това момче, не знам защо е. Ни пие, ни пуши, ни оди на ебание. Не знам, що иска. Ако го викнеш за някоя работа, ке да вас фреш. Имаш и чувала у колата, бе. А, чували? Нещо, торби чувала имаш? Имаме. Па ако измаме някой, заек да го приберем. Айде, имам 2 чувала. Муниция са за всеки случай. Как бе? Ама е сега надолу па на мене ми е курти мотори, ще неутрална, я не мога. Не е лозо за колата. Оти не стигате мислото. Час съм го пил неутрална, съм сега много пъти. Или в принцип неутрална е пълно простия туриш. Да, причем худа спира с самата скорост. Чекай, че стой, че засилиме. А там долу може да има полицай. Днеска ще чуе петък ли? Петък. А може? Може да има полицай. Да, днеска е петък, нали? Да. Айсберг, дали има нещо? Не. Таман кеше да сидиме на проститутка тук. Уни тия за 2 балона, ако знаеш, че правят. А? Ще снимаш още, бе? Партията е как караш, бе? Надолу към Самко, бе. Аз няма билетка, бе. Дали? Кажи честно. Верно? Запри тук, ево си измълча моти вече, Зоран го държим, бе, еба, мама му да еба. Аз ще да скоро да се пак. Не, те слуша. Че е сега не супер тук. Ево, сопри тука до мене. Сопри до мене. Леле, не му изведе. Сопри тука.